приятели, виждам, че нетърпение чакат следващия ми клип. За тази цел са ни нужни свещ, хибрид и клечки. Първото нещо, което трябва да направим, е да запалим с хибрита свещо. Второто нещо е да запазим една от клечките от свещите. След което ще се опитам да вдъхна свеща, като остава дим след нея. При което от дима се запава отново свеща. Пробваме пак. Сега нека да започнем със следващия. За този са ни нужни две чаши, свещ на клечка и кибрид. Слагаме двете чаши успоред една на друга. След което поставяме свеща между тях. Като гледаме да не се клати. След което запалваме двата крайни свеща. Така получаваме карабалка от свещите.